Здравейте с фотката за Тексас, защото установих, че има доста неща, които не са ясни на хората. Първо, една историческа справка. Тексас се отделя 1836 година от Мексико, от 1836 до 1845 година това е независима република. По-нататък вече всички сте наясно. Той бива анексиран от Съединените щати, вследствие има гражданска война и така нататък до наши дни. Но Тексас все още генетично там се е жива паметта, че са били независима република, че са били един от флагманите на гражданската война. Те си консерватори, против черни, жълти, всякакви други раси са, против ЛГБТ. Тоест там може да се каже, че ядрото на щата е съставено от хора с много сериозни консервативни разбирания. Също така Тексас е 11-тия по големина, айде да го наречем, може да бъде и държава в света, може да бъде и щат, република с огромни залежи на петрол, на ценни метали, икономика, т.е. той ако се отдели от щатите, някой казва, че ще бъде 11-та, други 10-та държава по сила в света. В общи линии той си е самодостатъчен с две думи. На какво се дължи този конфликт? Този конфликт се дължи най-вече на емиграцията и на това, че федералното правителство и Байден категорично отказват не само да спират незаконната емиграция, но те дори я насърчават, мълчаливо я насърчават. И това нещо се изостри още от 2018 година, след като се заговори, че тази емиграция трябва да спре, защото проблема е, че не само има незаконна емиграция, проблема е, че Тексас като граничен щат с Мексико, там оперират страшно много транснационални банди и картели. Влиза огромно количество наркотици, но не става въпрос само за наркотици, става въпрос и за престъпност. Става въпрос за всичко лошо, което може да се сетите. Буквално свободно се минава. И от 2018 проблема се изостри и се реши да се направи ограда. След което Байден не много охотно уж гласуваха един план, уж ни гласуваха, но губернатора на щата Ебът започна да прави от 2019-2020, вече 2021 година да се строи ограда, да строи бодлива тел и се взе в общи линии охраната на границите в своя ръце. Искам само да кажа, че губернатора Ебът се ползва с огромна популярност в Тексас. Буквално това е нещо като в Тексас е като Путин в Русия. Тоест абсолютно няма кой да го свали или да му противоречи, или на практика няма опозиция, защото наистина е много читав като човек, като губернатор. Прочетете за биографията на Ебът, заинтересувайте се, много почтен мъж. И както и да е. И в общи линии нещата се изостриха, защото емиграцията дава основните гласове на Байден. И наскоро той му каза да махне оградата или бодливата тел. Естествено, губернатора отказа да се подчини, след което Националната гвардия на Тексас попречи на федералните войски да влязат, да патрулират по границата, след което пък излезе едно разпореждане от Върховния съд да се премахне това нещо, на което Ебът естествено направи запитване до Конституционния съд с протест. В общи линии няма да въззанимавам с юридически и конституционни неща, защото те са толкова заплетени, толкова объркани, в момента има толкова трактовки, че дори самите американци не могат да се ориентират в тази цялата юридическа история. В резултат на всичко това, в резултат на това, че Байден насърчава престъпността и насърчава незаконната емиграция, се стигна до там Тексас да откаже да изпълнява федерални разпоредби, подкрепена от още 25 щата, които му пратиха и въоръжени хора от тяхните национални гвардии, и въоръжени машини, включително над 400 хъмвита, брадлита и още много такава техника. И тези 25 губернатори застанаха плътно зад щата Тексас, в правото си да си охранява границата. Защото тук има няколко момента. Първо, федералният закон е над местния закон, над щатския закон. Обаче федералното правителство е длъжно да охранява границата, а то на практика се отказва да я охранява. От друга страна, губернатора по конституция е призван да се грижи за сигурността на хората, за сигурността на щата. Тоест, при условие, че Байден казва на Тексас, вие отказвате да се подчините на федералния закон, който е престъпление против Конституцията. Дале,
но той Байден не изпълнява своите задължения, защото той е длъжен да осигури сигурността на щат Тексас. И след като той не ги изпълнява, губернатора на щата е длъжен да се погрижи за сигурността на щата и за сигурността на хората. Това му е вменено също по Конституция. И той каза, че се грижи както може, т.е. прегражда границата, слага се Националната гвардия на Тексас, там да пази и се грижи. Сега тук има една хипотеза, че Байден може да прибегне до национализиране на Националната гвардия на Тексас, както 1957 година Айзенхауър е национализирал на Арканзас, мисля, че беше Националната гвардия, защото Арканзас са отказали да допускат чернокожи деца да се учат, т.е. направили сегрегация към черните. Това съответно е било престъпление, това се случва 1957 година все пак. И те национализират Националната им гвардия. Само, че за да стане това трябва да се квалифицира като престъпление, за да се национализира, нали, гвардията, т.е. да се вземат въоръжените войски на Тексас. Федералното правителство да сложи ръка върху тях. Това първо трябва да се докаже, че е престъпление, а в случая имаме на лице, че те се грижат за хората си и че след като федералното правителство отказва да пази границата, всъщност те пазят границата, което пък е вменено по конституция на губернатора. Той е длъжен, с думи прости, да пази дома си. Така че аз не съм много сигурен, че нали, Върховният съд ще излезе със становище, че това е престъпление и ще им позволи да национализират гвардията. А и в момента, както е ситуацията, с 25 щата зад Тексас, това по-скоро наистина ще се стигне до въоръжен конфликт, отколкото да се случи. Какво следва от тук нататък? За мене, а и за много аналитици, кризата е конституционална. Най-вече юридическа и конституционална. Тук имаме превеса на щатското право над федералното право. Дали щатите, т.е. щатската държава, т.е. Съединените щати си изпълнява задълженията или е направила отказ от задължения и затова щата ги поема в свои ръце, но това е повече юридическа битка, отколкото военна и за независимост. И трябва да се види докъде и как ще стигне, какво ще се случи в това нещо. Значи, аз си мисля, че ако се изострят нещата и ако продължава Байден да неглижира, да иска да сложи ръка върху Националната гвардия на Тексас или ако се опита силово да застави Тексас, тогава вече може да стигнем до въоръжен конфликт. И ние ще стигнем до въоръжен конфликт категорично. Но в случая в момента вървят юридически спорове. И трябва да се види докъде и как ще стигнат тези юридически спорове. Това със сигурност ще породи конституционална криза в щатите. И още само две вметки. Тексас няма право да се отдели. След загубата в гражданската война, де-факто, с две думи, не може да декларира независимост и да се отдели. Няма да занимавам с юридически неща, но хартата след войната за независимост, след гражданската война в щатите, практически го лишава тази възможност. Но му дава право да се разцепи на 5 щата. Има една поправка, има един анекс, който дава право на Тексас да се разцепи на 5 щата. Но това пак няма смисъл, защото той може да се разцепи на 5 щата, но тези щати пак нямат право да излязат извън Съединените щати, нали, да се отделят. Така че с думи просто Тексас е много трудно, практически невъзможно да се отдели като самостоятелен щат, но в зависимост от това какво ще реши Върховния съд, може да получи доста силна автономия от федералното правителство, а може и да се стигне до гражданска война, ако те решат да влязат силово. Която гражданска война в последствие да се пренесе на територията на останалите 25 щата. И тук е само една вметка. Аз бях ви казал, че има два лагера на глобалисти. Едните се борят за корпоративно управление, а другите се борят за управление на свръхсилите. Това е малко off-topic, но ако погледнете от тази призма, в момента това е много висока топка за тия елити, които се борят за корпоративно управление. Защото те могат да провокират една гражданска война в щатите, след което да излязат със становище, ами ето федералната власт не работи, щатската власт не работи и да се мине на някакъв тип корпоративно или смесено управление, т.е. една група елити да вземат властта. Така че в момента битката е юридическа. Оттам нататък варианти са два. Или се прераства в пълномащабен конфликт плюс щат Тексас, плюс тия 25 щата, може да станат и повече. И плюс, в зависимост от това как ще реагират глобалистите, може да се достигне до едно хибридно управление, нещо средно между държава и корпоративни елити. Това е всичко за Тексас.